Тенисът на маса е един от най-популярните спортове. Може да изглежда малка, но 12-годишната Аи Фукухара е кинг-конга на пинг-понга. Тя е в японския национален отбор и търси мястото си в книгата на рекордите. Както можете да видите, тя е направо страхотна. С партньорката й Чимин Ко от Китай ще се опитат да отбележат рекорден брой удари за 60 секунди на стандартна тенис маса. В бранша това е известно като бърза размяна на удари. Невероятни форхенд и бекхенд, лека корекция на темпото, уникална координация. Минават 45 секунди, 48, 49, 50. Остават 10 секунди. Погледнете я. Вижте концентрацията на лицето й. Колко са ударите? 160. Последни 3 секунди. И край! Времето изтече. Тя отмята глава. Очевидно е облегчена и изморена. 173 удара за една минута. Нов рекорд на Гинес.